Здравейте, потребители на YouTube. League of Legends следващата игра, която ще играя. А днес играя с Fizz. Ascension е модът, който играем. С моят приятел Ван Кое, който е с Night Hunter Rengar. Ето го нашия отбор, Enemy-то, също с Rengar и LeBlanc. А нашия Gangplank е Platinum, ама не знам колко е Platinum. И ще започваме. Ascension е много приятен мод, бърз. Така че очакваме интересна игра. Избрах Fizz, защото е много хубав чамп тук, особено в Ascension. Улта, пуска си ето Q и айде. Довиждане. Или Q и E. Арбе, какво направих ти с тия компютри, бе? 5 часа. Виж на LeBlanc скина, прилича се едно на МФ. Да, хубави са и между другото доста си приличат. Може да се абонирате за неговия профил, канал, по-точно, и той ще качва клипове на лига. Ще дам линк в описанието долу. Очакваме да почнем. Аре бе. Headhunter Rengar. Не знам какво е по-хубаво тия два скина, май Night Hunter е, това е по-хубаво. Night Hunter е по-хубав. И така започнахме играта. И започваме сега, след малко чакаме 15 секунди, за да се телепортираме. Чакай само да си нагласа на Fizz. А, да, той ми е нагласен от. Чай, че забравих, че стелкаме. Горе аз принципно се стелкам винаги, долу стена, LeBlanc АФК за сега. Ех, в движение се го бъркам. Банката е много проста. Може от началото гледаме. Мастер атакува. Това е хитра. У мене удари та. Два асиста за начало. Две на 4 губим и на диаманти губим до момента. Мастера го видях, че на малко ще пробвам да изненадам LeBlanc, като опита да ме атакува. Кюто ще е максимум, защото и добре успях тук да спечеля кил. Интересна игра. Ама да е го на LeBlanc, ще взема диаманта. Абе, Fizz нещастен. Точно там не трябваше. Добре. Тук добре се получи. Ето за това игра Fizz, защото виждате колко труден
Дори и сега захващане, но мастера ще му бие все пак. Тя умря. Обаче аз също. 2 дни вече го играя, защото той е 3 принципно вече. И не дава фрагменти. Ще умре Ренгър. С пасивката на Физ. Той помисли, че ще му скачам директно. Добре го отиграх тука. Очаквах него скок. Мастера не ми хареса изобщо това. Рен го пусна улта. Близо е до тук до района. Този направо уникален демидж просто. Ганпанк с буретата доста демидж бие, наистина. Ганпанк ще успее тук, браво. Добре го изиграхме. Няма как да отида там. Поне за сега. Ще помогна горе. Видях отново какъв демидж наби. И веднага умира. Просто много демидж бие. И Лебланка, и Мастера, и... Няма как, бе. Найс флаш. Браво на Джин. Също попречи. С зони. Тъкно да пусна зоните. Видяхте как фейлна в този момент. Найс. Джин го взе. Трипл кил за Грейвс. Буквален демидж, погледнете. 934 с безик. Точно за... Няма и една секунда няма. 0,56. Стопни. Толкова бързо умрях. Много демидж от Мастер и Грейвс. Да му дам това. Ганпанк го взе, много гадно ме изигра тук финалът. Това май беше всичко. Да. Харесайте, коментирайте, споделите ако ви е харесало. За съжаление не успяхме да победим и това е от мен.